Здравейте, аз съм Евгени. Аз съм Елеонора и ние сме от танцов клуб Паланте. Ние сме партньори отскоро, но вече сме представили и ще представяме България на множество международни фестивали. Сме подготвили много един от най-добрите саус танцори в София и нямаме търпение да представим сауста в формата Dance Like a Star. Ние сме двойката, която ще вдигне летвата в състезанието и нека другите се опитат да я прескочат. Паланте сме тук, за да победим!